И така намираме една гъбка, която е червена. Тази гъбка се казва Ехо. Здравейте, приятели! Тук сме в една гора, на едно място, на разходка. Искаме да видим какво може да се намери. Гъбки явно може да има. Не знам. Пролет е. Аз съм заедно с баща ми. Поздрави хората, татко. Начало. Ето те там дойдохме. Този път. Извън гората повиява вятър. Тук е тихо, няма вятър. Само скърцането на дърветата се чува и някой птичка. Далечината се чуват коли. Има главен път. Така. И така, искам да ви покажа нещо. Ей ги на горските минушки. Много са красиви, нали? И така. И така, тук сме на края на гората. Един приятел се обади и сега го чакаме да дойде и той, да се разходим заедно. Това напред е баща ми. Малко подухва, сигурно звука няма да е много хубав. Исках да ви покажа колко приятно е. Ако можете да усетите леката топлина на пролетта, ще е добре. Много хубави дървета има. И така, чакаме го. И така, срещнахме с нова приятел. Помахай. Как си? Здравствуйте. Добре. За гъби, да видим какво ще намерим. Да. Дали ще намерим една гъба. И така от тук ще варим надолу. Малко да потърсим. Тук няма ли някаква гъба? Водилки има, теменушки има, чиличките вече излизат. Не виждам. Това е стар орех. Е там. Стар орех. О. Явно гъбите още не са дошли. Ако намерим някаква гъбка, ще голяма работа. Но то ние има още сезона, де. Но ние ги търсим. Някой може да се объркава по-рано да изкочи. Да, може някой да изкочи по-рано и да я намерим. Иначе много красиво тук. И оня големия вятър го няма. Стар орех. И те.
Айде, tu са Чакай малко, чакай. първите гъби за да дам сезона, за началото. Това са малки припънки. Сиви припънки са те. Ни те им викаме поне. Ни те им никаме, да. Сиви припънки. О, вижте какво нощиш. Къде е специално за гъби? Специално гъбарско нощиш. Да видим сега какво представлява. Те е къде? леко отдолу кафява. Да. Като челединката, само че няма точка. Челединката има тук точка. Челединката е светла, та се тъмна. Светла, да. Жълто-оранжева. Такова. Пък тая е сила. Къде? Много хубава супичка става. Да. Но Айде. трябва да се познава добре, защото Айде. има двойници. По-нататък. Айде да търсим. Може да намерим някой групичка такива. Не, че са кой знае какво. Там ще намерим едно дърво, ще седнем. Копринка търсим също. Да. Има зърнеста копринка, има растителна копринка, има порцеланова копринка, ама няма тук. Виж тук ти дърво, дали ти харесва? Ето. Виж кое е хубаво за сядане. Айде сядай тук. Сега ще се включим пак. И така намираме една гъбка, която е червена. Тази гъбка се казва керено ухо. В принцип расте на пръчки. Ето, малко изсъхнала, но иначе е симпатична. Не я берем. Ето има още две. Не ги берем тези гъби, но казват, че няма големи качества. Но знаеш ли, предвестник на пролетта и на новите гъби. Намерихме. Аз намерих още две гъбки от вида припънки, горски. Ето ги. Не е особено вкусна гъба. Хубава става за супи. Но като няма други, като няма риба и рака и риба. Хубави са. Не са отровни със сигурност. Яли сме ги. Има и ни, които са отровни на този вид, само че те са жълто-зелени. Жълто-зелени, като ги погледнеш, не може да се объркаш. Още една гъба керено ухо. Керено ухо. Керено ухо. Красиво е.
Това е зелен лишей, който расте по дърветата. Каква? Ей, сега ще дойдем. Я, къде е купринката? Дай да я видим. От мастилените ли? От мастилената купринка ли? Къде го представлява? Че се е щупил, да. Еми да бе, къде слиш? Да. Мастилена купринка. Той има мастилена купринка. Много е вкусна и ароматна. Да, такива 10 поне трябват. За една супичка. За да разбереш нещо. Я да видим, ще мина от тука. Нещо дали няма на него. Нищо интересно не намирам. Ей, тук е една гъбка, намерихме две, които са неядливи, но са дървесни гъби. Не знам за какво се използват. Интересна гъбка. Ето, твърдичка, като мъх. Да, интересни гъбки. Хайде сега, отиваме за колите и да се измъкваме от тука. Оставяме това, тук ще чакаш, махаш на стоп. Чакалите няма да ме издат. Ще минем да го вземем сега. Хайде, ние отиваме нататъка. Какъв прав път. Самолет може да кацне, само ще без крила ще стане. Кръста, разделяме се с нея. Тук някой оставил знак. Не е много интересен, но знак. Така. Тук камиони са минавали. И така. Значи, това беше за днес. Ще се видим, се чуме пак. Бай-бай.